Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Президентът Румен Радев връчва днес проучвателен мандат за съставяне на правителство на кандидата за министър-председател, посочен от третата по численост парламентарна група в 45-тото народно събрание БСП за България. Това е последната възможност да бъде сформирано правителство в рамките на това народно събрание. Първите два мандата бяха върнати от коалиция ГЕРБ-СДС и Има такъв народ, без техните кабинети да бъдат дори гласувани в парламента. На 1 май Националният съвет на БСП обаче взе решение да върне мандата още при връчването му. С това процедурата по Конституция за съставяне на правителството ще бъде изчерпана. По закон следва президентът да разпусне Народното събрание и да създаде служебен кабинет, който да подготви предсрочни парламентарни избори. В същото време в президентството започват консултации с парламентарно представените партии и коалиции, свързани с измененията в изборния кодекс, гласувани от 45-тото народно събрание. Според тях президентът трябва да назначи новите 15 членове на Централната избирателна комисия. Мандатите са разпределени по следния начин. ГЕРБ-СДС има 4 представители в изборния орган, с по 3 са Има такъв народ и БСП, по 2 имат ДПС и коалицията Демократична България и един представител ще има Изправи се, мутри вън. На консултациите държавният глава ще се запознае с предложените от всички политически сили в парламента членове на ЦИК. Румен Радев вече издаде указ, с който утвърди правилата за провеждането им и процедурата за назначаване на състава на Централната избирателна комисия. Публичното изслушване на номинираните членове ще започне от 14 часа на Дондуков 2. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас и днес се задържа положителната тенденция с намаляване на броя на новозаразените в страната. 367 са новите случаи на коронавирус при направени малко над 6200 теста за изминалото денонощие. Така, в последния почивен ден за Великден положителните проби са близо 6% от всички изследвани. В болница се лекуват 6670 пациенти, от тях 637 са в интензивни отделения. Починали след осложнение от COVID-19 са 61 души, а 1058 са се излекували. Общия брой на вакцинираните достигна почти 845 000 с поставените над 11 000 дози през последното денонощие. Втора доза имат над 225 000 души. Зелените коридори за вакцинация в страната продължават до 9 май. От другата седмица Съединените американски щати ще разрешат употребата на ваксината на Pfizer-BioNTech при деца над 12 години, съобщават американските медии. Очаква се по искане на производителя американският регулатор да промени сегашния регламент, който разрешава само прием над 16 години. За тази година Pfizer очаква продажбите на препарата в света да достигнат 26 милиарда долара, значително над досегашните прогнози за 15 милиарда. А BioNTech скоро ще поиска одобрение за вариант на ваксината, който може да се съхранява при температура между 2 и 8 градуса в продължение на 6 месеца. В Израел изтече срокът, в който досегашният премиер Бенямин Нетаняху трябваше да състави правителство. Партията му Ликуд спечели най-много гласове на парламентарните избори през месец март, но не успя да си осигури абсолютно мнозинство в Кнесета. По закон държавният глава трябва до 3 дни да предаде мандата на друг депутат, ако нито една партия не успее да състави правителство. Израел мотива на предсрочни парламентарни избори 5-ти поред за последните 2 години и половина. И за финал полезна информация за тези, които ще пътуват днес. Отворено е движението в Кресненското дефиле, където вчера в кривия тунел стана тежка катастрофа. Припомниме и, че заради ремонт на железопътната линия Пловдив-Бургас, движението по автомагистрала Тракия между 159 и 163 км е ограничено. До 9 май ще има 2 ленти в посока София и 1 в посока Бургас. В участъка от автомагистралата между 182 и 211 км движението се ограничава и в двете посоки. Обходните маршрути са през пътен възел Черпан. Има и ограничение на скоростта до 90 км в час. Това важи и в отсечката между Черпан и Стара Загора. Ограничение до 90 км в час по магистралата има и в област Бургас. Там е между 246 и 349 км.
Затворена аварийната лента и трафикът в посока София се осъществява само в две ленти. По автомагистрала Хемус движението в района пътен възел Витинска река между 29-я и 30-я км в посока София ще бъде ограничено заради ремонт от 8 часа и 30 минути до 17 часа днес. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.